транспортирането от нашия подводния свят. Човека, който ще съхрани баланса, влиза или други не слиза транса. Мистери, пробуждения, катедрали, бълзина сме хората, призраци и яли. Цяло живот като нас, те ето си видяли, победили и умяли. В този тъмен град отново настава мрак. What's been going down in post-apocalypse here lately? Now it's time for some music.